Добро утро, хора! Не обръщате много внимание на обстановката отзад. Онзи ден не знам как, но се здобих с безплатна седмична карта за един доста голям скъп фитнес. В момента е към 10:30 сутринта и отиваме на този фитнес. Между другото, допреди малко валеше сняг. Обичам сняг. Добре, в момента се опитваме да намерим фитнеса. Последния път пробвахме да отиваме късно вечерта и ни казаха, че било забранено за хора под 18. Но ни казаха да пробваме през деня. И в момента пробваме през деня. И да ни пуснат. Какъв е шанса да ни пуснат? 50 на 50. Ако не ни пуснат, ще ви мятам в снега. Е там. Фейл, не ни пускат. Това между другото са оригинални очила на Армани. Хейтерите ще кажат, че са някакви очила от киното, само че не са. Това са най-скъпите брутални очила, които някой гангстър може да си вземе. Не са от онези дни, в които си планирал всичко, имаш да правиш разни неща. И общо взето всичките ти планове се провалят. В смисъл, поне така започна деня. Както и да е. Тези видеота искам да споделям нещата, които мен ме вълнуват. Днес е страхотен ден, за да почна с това, защото просто цялата ми сутрин е свободна. Има супер много хора, които вярват на това, че следващата година всичко ще е по-добро, ще са изцяло нови хора. И аз съм, може би, част от тях. Това беше най-следващ годината в целия ми живот! Има и друга група хора, които не вярват в това, които мислят, че всичко е същото и така нататък. Yes! Добре, разделям темата на 3 основни части. Първото, което е self-confidence. Трябва да имаш самочувствието и да усещаш силата, че следващата година ще разбиеш целите си и всичко останало, което си намислиш. За да бъдеш мотивиран за следващата година и да знаеш какво искаш и да знаеш как да го постигнеш, много е важно да си направиш целите. Тоест, взимаш един лист, написваш си всички цели и постижения, които искаш да постигнеш. Трябва да си сложиш възможни за постигане и изискващи много труд цели. Също записваш някои по-малки мечти, които имаш. Това е изключително важно да имаш точно определени цели. Колко килограма искаш да отслабнеш, колко килограма искаш да натрупаш, точно колко пари искаш да изкараш, например. И, например, някои малки цели. Примерно, като аз искам през 2017 да си направя татуировка. Окей, тези двете неща се постигат. И тук идва най-трудният от трите фактори и това е execution. Това е самите действия, които предприемаш през цялата година. Трябва да си адски много нахъсан, трябва наистина да искаш нещата, които си написал като goals. Трябва да си готов да се бориш за тях до край. Всеки ден ставаш рано сутрин, работиш цял ден по тези цели и си лягаш късно вечер. Всеки ден. Абсолютно всеки ден. Независимо дали това включва да ходиш на фитнес всеки ден, да тичаш по 10 км всеки ден, да учиш абсолютно всеки ден по няколко часа. Ако не искаш достатъчно силно целите си, ти просто няма как да се справиш, няма как да го направиш. Добре, това ми беше първото. Не знам дали се справих добре, общо взето малко ми е трудно ги навързвам изреченията и да говоря пред камера. Благодаря ви, че ме изслушахте за днешната доза. Ще се видим след около час. Една от целите ми през 2017 е да ям през цялата година healthy as fuck. В момента отивам на среща с Токсик, но преди това трябва да ям. Значи днеска целият ден от сутринта имах да правя някакви неща и всичко се пробва. Днеска щяхме да ходим на басейн сутринта, обаче не ни пускаха. Затова ще трябва да ви снимам вас цял ден, да има какво да ви снимам. Да ви представя, имам нови чува. Смисъл, малко изглеждат на такива за кино, обаче са оригинални. Смисъл, може ли да ги видя? Оригинални са. Обичам са оригинални. Пише. Трябваше да напишеш и оригинал. Някой човек ми каза, че приличат на кино, чува. Рио де 3D, Ray-Ban.
Просто смени. Чакай! Опа! Опа! Да. Това е Любка Токсик. Той само на мен ми обръща внимание. Какво мислиш за новите ми очила? Мисля, оригинални са. Да. Мисля нещо, защото някои хора ми казват, че съм ги взел от киното или нещо такова. Ти си знаеш. Да, ти разбираш чува, аз знам тебе. Но дали брат ти разбира? А не харесваш ми новите чува? Най-логично, брат. Ти прича на някакви от кино, нали? Аз се вижда, че са оригинални. Трябва да се държи така. Добре. Много хора така го държат надолу и така. Не, така е много тъпо. Да, трябва да се държи нагоре. Сега кажи, ще се видим в ресторанта и ще така на камера. Ще се видим в ресторанта. Това беше добро. Междуто вижте снапчата на Свет как танцува. Добре дошли в рубриката ни Скил на деня, в който Киро ще ни покаже най-новия си скил. Това е той да бъде черо. Добре, рубриката продължава Свет. Успокояващ, стимулиращ, активен мъж, активна жена. Хора, аз ще взема активна жена. Аз ще взема активна жена, брат. Активен мъж е гадно. Някой иска ли партия с мен активна жена? Чай за дейните дами. Има мек и объв вкус. Не, работи де. Той така се сменя пол, нали знаеш никой? Май ще сменя по-скоро. Той направи непростимото, стана активна жена. Активна жена, видя ли какво пише? Не. Чай за дейните дами. Неки, какво си взел? Би го сменил веднага. Не. Добре ли си? Той е дейна дама. Това ще пия. Да питам малко се оперативни да почнем да обсъждаме важните въпроси. Добре, изключвам камерата. Добре, изключена е. Да, бе. И 3 часа обсъждаме всякакви въпроси свързани с групата. Изпих си женски активен чай. Още съм момче, да. Какво ще направиш, а? Какво ще направя? Отново тръгвам по света. Кажи! Пак си спускам трамвая. Това не е определено най-полезното нещо, с което мога да си завърша деня. Просто всеки път, като се прибирам в нас и тази пица седи там и е толкова изкусителна. Как се ден, може би от другата седмица ще я спра тотално и пицата за сега има напредък, защото днес ядох броколи и банани за обяд. Така че има напредък.